Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Human Fall Flat, където днес специални гости ще ни бъдат Чичака и Ивчо. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още клипове с тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 15 000 лайка. Също така, ако сте нова в канала, може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите от Zombie.gg и промокодът HEX за отстъпки в DESTO.bg. И линк към канала на Чичака Ивчо може да намерите долу в описанието. Отивайте и се абонирайте. А сега приятно гледане! Бягай, Ивче, бягай! Пусни го! Не! Нека не го фана! О, какво е това питонче? Айде, дърт! Гледай го! Малка! Не, малка! Боже! Да, вече, че вярваме в тебе. На друго това така. Не, ето. Гледай как му треперат ръцете. Треперат бе всичките падна. Паркинсона ли те тресе? Това на тези години нормално. Не, изпуснах си ръката, не. Ивче, дай вкараме в купчето, Ивче. Добре, че друго не се вкарам, защото... Чакай да те хвана, стои. Давай, чакай, мацко. Добре, съм. Не, оп, тази поза не ми харесва. Не, пусни ме. Не, пусни ме. Не. Напълни в устата. Поза, че много греш. Видя позата. А не, аз я видях. Ипшо, шо не те виждам? Не знам, що не ме виждаш. Офлайн ли си? Не. Чай с тази гугутка на картинката, не мога да те позная. Папагал. А не, просто папагал. Това е просто папагал. Това ти си просто папагал, Идар, так няма да говориш така. Защо? Това е папагал с пуканка на главата. Аз ще ти спукам главата на тебе. Марш тук. Жив съм, буклук. Не си жив. Елате да ми помогнете да изкараме тази трабали, не там някакво желязо. Хвани. Абе, ти знаеш колко пари ще струва, бе? Сега ще го продадем. Чакай. И тебе ще те продам. Мако, аде за бакар ще ходим. Так, какво правите, бе? Ивчо, защо имаш кафяво на гащите? Стига, бе. Умирай с мен. Гълъб! Двамата! С удоволствие! В гроба. Аз ти казах. Ох, заболя. Ела да видиме Васето какво прави. Стигаме държа за ушата. Ами опитвам се да изкарам желязото или там каквото е. Давайте. Оп, леко. Оп, дърпай. Заклещи се на ръбчето, бе. Абе, така няма да го изкараме. Повдигнете. Виж го като кура. Повдигни още нагоре. Дигай нагоре. Да. Дигай. А, чакай, не тебе, аз тебе съм хвалял. Още бе? Я чайте да видя за къде ще ни трябва всъщност това нещо. Да бе, Ивче, не навътре бе. Е, за тука. Ивче, тука на сан, чакай, леко ще падна. Падам. Ето, падам. Ти си виновен. Паднах, да. Нищо не виждам. Чакай. Добре, Ивчо, пусни го. Аха! Хванах го! Браво, Васе! Затвори вратата! Предлагам ти да го пуснеш, Васе. А, не, ще се пусне вътре в сградата после. Опа, така. Аааа! Де ти остава с това желязо? Да те шляпам отзад. Не, ох, ще ме отдари в главата! Чакай са, ей тука трябва да поставим. Крака ми изчезна, нямам крак! Ти мозък нямаш! Ти баща нямаш. Аз... Не! Верно, виж, нямам крак. Добре, сложих го. Какво направихте? Защо го няма? Кой го събори? Аз ти каза, сложих ме, кой аз тръгнах да ми давам. Аз ще го мина по друг начин. Вие сте... Отчаиваш. Ти каза, сложих го. Аз тръгнах да ми давам. Не! Бобо,
Боже! Майко, вие двамата ще умрете някъде. Ох, пикнаха ми сълзите, ох, не мога. То течно си в тялото ти, останали ли са на тия години, бе? Има. Не! А, Евчо го направи! Евчо го направи! Не, ръката ми се хлъзга. Дърчо е лабе! Мъчи се с желязото. А, не се мъчи, бе. Взех желязото! Дърти, изкараш! Взех желязото! Взех желязото! Ох, дръна ме по главата, давай. Стой, трябва го хванем отзад, трябва го хванем отзад. Хвани го, намести го там. Давай. Чакай са, стой. Чакам. Да минавам ли или още не? Кипче, я хвани от там. Аз си спете ви ръцете, лесно! Чакай, обърнаха ми се ръцете. Абе, никога не са били правилни, че да са обърнали сега. Абе, не мога да го обърна! Дай на дъртия. Чакай, чакай, не, сетих се как ще стане. Добре. Да минавам ли? Вижко как си преплете ръцете! Абе, пак съм! Не! Дърт! Дърпай! Дърпай! Дръжко! Дърпай! Назад! Някакъв! Как рита като някакъв! Оп! Готово! Добре, добре! Ох! Тази дупка не изглежда много тясна, бе! Как се... Е, бле си дига това! Я, дърт! Минавай! Тичай бързо! Тичай по него! Тичай! Добре. Аре, оставаме върсето с пасе. НЕЕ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 Е
Я ме хвърляте за кръчето. Още малко. А, добре. Браво. Преминахме. Добре. Най-накрая. Да, сме добре. Да, само 10 минути ли отне. Ей, тука само тука. Оп. Моля ви се, не падайте. Кой падна? Оп, добре сме. А? Добре сме. О, леле, има въженце. Оф, наистина. Ще се обеся. Не! Така. Аз съм първи. Така. Тъкмо ще ви го залулея, да ви е по-лесно. Не, знаете ли какво? Я се хвалете всички. Чакай. Чиче, хвани се за мен. Ай! А така, дръж се, стой, Ивчо да вземем. Не бе! Това ме изостави, Ивчо давай, хващи се. Аз ще съм ви ескорт. Чакай да се заруля, стой. Та пак! Ох, как му държа в това. Стой. Добре, готово, идвам и аз, Гериса. Не, моля се, Ивче, не ме хвърляй, моля се. Ивче, пусни ме, букук. Извинявай, Ивче, много те обичам, извинявай. Ивче, моля се. Добре. А някой кара. Конела! А някой кара! Пей малък мухльо! Пей! О, пусни малък! Опа, без стискам. Сега сме навътре, ако не се лъжа. И тия котики ще ни трябват. Ама за какво ли? Внимавайте с водата, ако паднете, мисля, че ще умрете. Това не е вода, това е лед. А, лед ли? Окей. Уу, има печка! Има печка! Дай да вкараме някой в печката. Може ли да отворим? Не, затворено е. Кой затвори тази врата, бе? Мале... Опа! Абе, ти ли дадеш из вратата? Викам, що пусни, Ивче! Ивче, пусни вратата! Пусни! Виж ги, бе! Пуснете вратата! Чакай, Ивчо! Дръж вратата за малко. Пусни, ти казвам! Е, не мога да го отместя! Не мога да го... Местиш го! Как ти го местя?
Ама аз го мисля само на едната страна. Пусти вратата! Не, не, не мога, само наляво и надясно мога да го движа. Давай, давай, пускай го. Чакай, Ивчо, пусвам, Ивчо. Ева, оттука, моля, оттука, бе! Не, Ивчо, оттука. Пуснете, ема. Влизай! Вие къде излязахте? Аз не мога излязе през този прозорец. Паднах. Паднах? Оп. А къде минахте вие, бе? Чакай, ще надничам и в чувство. Влез в къщата. А, ето го! Ето го! Къде сте, бе? Ивче, да му кажем ли къде се, чакай? Чиче! Аз разбрах! Ивче! Заклещих си кръка. Заклещих си кръка. Добре. Нищо ти няма. Опа. Майко. Айде нагоре. Да, гълбче, затвори ми вратата. Покувка. Аз затварям да не стане течение, бе. Да, ще стане течение след малко за врата ти. Ти гери друга да не стане течение. Не. Ивче, Ивче, моля те, посни ме. Гълбче. Ей, трябваше да вземем факла. Трябва да да огън. О, чичо, тук като огъня в Fortnite, Fortnite, Fortnite! Fortnite, ще ти щупя главата с твоя Fortnite, Fortnite. Мъх! Ивче, отиде ли за огън? Ми, отиде. Добре, много хубаво. Ами, кой е затворил тук пак? Ивчето, Ивчето, ходиш да затваряш всички врати. Да не ставате чано! Дай, взимай факлата. Ще откъснеш ли? Май не. Чакай. То трябва долу да се побутне това нещо. Трябва да ни чакай кашоните, за да вдигнем, за да го вдигнем. Ето затова са били тия кашони. Чакай са. Идвам. Чакай бе, казах ти кашони ни трябват. Гледай са. Качваш се и от тука го вадиш. Добре. Ето. Чиче, лада те боцна. Не, за нищо на света. Айде да боднем в хепи. Айде, ама пак някой е затворил вратата. Дъртият път. Чай, трябва по земята, за да не го издуха вятъра това нещо. Издуха го! Издуха го! Трябва да запушим прозореца по някакъв начин. Има ли как да запаля факлата? От печката? Мога ли да бе мушна? Да, мога. Ама трябва да спрем течението. Сега, секунда. Чакай. Аз ще момент. Да! Спира го! Май. Само сега че... дъртия трябва да отвори. Да. Дърът отвори, бе! Ето. Добре. Стой са. Чакай! Загасна. Я пробвай. Мисля, че го спряхме. Не. Касне. Дръжва се, дръж. Не, стой. Бе, чакайте, бе, той има дъска, бутнете дъската, бе. Маре, че се сляпи. Абе. Как да я блъсна, бе? Паля! Ари ти! Ето. Издърпайте ме. Готово. Аз ще едно сета с дъска за всеки случай. Я. Пау! Палям! Ле. Майко! Девет годишно с огън. Майко. Опасно е, но. Давай, Ивчо, разтопи го. Дам. Опа! Аз ще сложа това дръвче тук да гори още. Така. Така се топи живота ти, чиче. Там дръвчето тук да бори. Сана, къде сме? На там. Ивче, леко с огън, моля те. Ади! Моля те! Не! Опа! Какво направихте вие, бе? Биеме тук с огъня. Ама той си го носи все още. Да. Оп. Добре. Сега. Опа. Тук има майката пулт.
Да, не знам. Това нещо трябва да го пуснем по някакъв начин. Яйчо. Опитай да го блъснеш. Не, няма да стане. Тук има нещо. Надолу има нещо, не. Предполагам трябва да има купчета. Чайте да видим. Ето тук има някакви неща. Стой малко. Я, идвам. Тук нещо се върти, свалям, дигам, не знам. Я, върти, върти. Какво вдигаш? Никаква идея си няма какво става. О! Добре, това е яко. Ипче, не ме пали. Не! С това трябва да качим материалите. Трябва да слезем долу и да качим материалите. Да го свалям надолу сега, ли? Да, по-добре го свали направо. Я да видим. Чакай! Дигни го! Нататък има още неща. О, Ивче, има снежна топка. Къде? Отвам. Чакай. Дай ще направим снежен човек. Мале! Това е много тежка топка. Мако! Едно време Чичичо, когато е бил млад и неговата топка е била такава. Сега знаеш какви са като орехчета. Саша като беше ният. Сушени плодове по-скоро. Сушени, да, плодове. Ела, стъпитки! Ела да пипнеш бебешкото кърченце. Ела те да пипнете бебешкото кърченце. Ага, ще затрупа снега дали так. Затрупа тебе. Ама не само тая снежна. И други неща трябва потърсим. Чакайте. То гледайте. Това нещо може да се отвори. Ивче, ще пукна черепната кутия. Ивче, букук малък. Абе, дали не трябваше да отвориме тази врата с... И това не се отваря. Да отвориме. С снежната топка. Това нещо не може да се отвори. Изобщо, трябва ли ни това? Не знам. Аз искам да видя нова отгоре. Чакайте, трябва да... Сетих се, трябва да качим снежната топка и да я пустим по баира. За да удари вратата и да я щупим. Ева, сети си адски умен! Нали? Ще си мисля, че е станал партньор преди теб. Ивче, няма значение това. Аз партньор ли съм? Да. Ти партньор ли си? Не. Край, приключи ми разговор. Така е. Сега ще кажеш въпрос на време. Няма значение, пак съм преди теб. Ти лека, преди мене и ще умреш. Да. Напротив. Айде, Чиче, вдигай ни. Чиче, вдигай ни. Робен, върти. А така. Само да не разтопим с твоята факла, Ивче. Я мръдни. Чакай, ще мине през нея. Дали няма да я загасим така? Не. Окей. Давай. Абе, Чичен, ще помогнеш ли? Само гледаш. Аз до сега въртях там, никой не ми помага. Ама топката е по-трудна за блъскане. А трябва да я блъскате, не да я дърпате с ръце. С блъскане става. Аз ще ви блъскам вас след малко, с други топки. Давайте. Няма го усетим, ще е като боболечка. Аха, добре. Айде, засили се. Чайте, искам да гледам отдолу. Спуснахме! Кой ще я блъсна? Спуснахме! Бе, няма. Айде, искам да гледам разбиването на вратата. Ивче, бутай. Бутам! Бутай, тъй ще го бутам аз на тебе, давай. Така ще бутам оглоба. Давай, пускай вече. Тръгна ли? Тръгна. Ми, още не. Тръгна, идва! Кажи, шумулята, идва! Лера, ма тя е много бавно. Бум! Добре, браво, отвори го. Дръж вратата да не се затвори. Няма бе, споко, той е разбита вече. Идеално. Ея, там има нещо. Кой има тук? Никой не знае, елате да видим. Тук? Тук има вода. Ооо! Това е някаква мина. Тук има злато. Аз съм алчен. Трябва ми златото. Не, това е кабел. Имаш шанс за диамант да знаеш. На къде трябва да ходим сега? Тук има кабел. Червен кабел. Тук долу има жълт. Да. И зеления от другата страна. Ей, това ни трябва. Ама това не може да се отвори. То се бутава се. Бута се, ама има нещо от другата страна. Добре, защо не може да влезе това тук? Кое искаш да влезе, бе? Ами лесно го вкарвам, сега нещо не мога да го вкарам. Трябва да стане първо, да не е мек. Еми той е мек, а той Васето го пипна, той сега ще стане. Опа, аз го вкарах. Абе Чичето е забрал как се вкарва. И аз го вкарах. Добре, трябва ни жълто, синьо и зелено.
отивам... Да, отиваме да търсим кабеля. Да, Ивчо отива за жълтия и там е и зеления, го виждам. Аз се погрижа за него. Чичак, ти намери синия. Така. Не мога да отворя тук вратата, защо? Не знам. А, защото нещо е заяла. Е, от тук мисля, че трябва да се качим за вратата. Чиче! Оу! Ова фони кабо! О, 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 бум! А, нищо не стана. Дай ми го в ръцете. Дай ми го в ръцете. Добре, дай му го в ръцете. Ей, намерих златото! Златото е за мен! Взех а, намерих и синия кабел. Преди да се тръгнем ще взем златото, нали? Що? Ай, че ние си подаваме тук един кабел. Уча, ала да го вземеш. Идвам да го взема. Ти го подавам в ръчичките, ето ти го. Я ми го... са тия топки тук, това моите топки ли са? Не, не са моите. Подай кабелчето. Обаче аз не виждам кабелчето, виждам топ. Ето топките. Това са моите топки, сними ги. Хвана ли ги? Чакай, да, хвана. Не те усещам, да, усетим, да. Взимай. Така. Отиваме да го боднем това кабелче и зеленото е и там отгоре. Там е и златото, чиче, ако искаш почти да си го пренасяш. Не, злато мен не ме интересува. Ама къде е другото кабелче, къде е точно да го отсреща точно срещу стълбите. Аха, и как да стигна до там? Не знам, чакай. Така. Ще има да видим. Аха, видях откъде. Мисля, че видях. Влез! Какво стана, Васени? Можеш ли да го вкараш? Ако искаш аз дойда да го вкарам. Много е мек, ела да го разтъркаш да стане твърд. Не, смисъл просто ще ти помогна. Ако трябва, ако не става с твоя, ще сложа то, дето го имам. О, готово, вкарах го. Е, крайно време беше. И последно кабелче. Това отгоре. Чичи, не. Да. Аз си нося злато, аз си намерих злато. Айде, че нямало да го вземе. Яко ти. Григо. Че чакаш и златната патка. Така е. Айде. Давай, още по-напред трябва. Ей тук. Давай. Плаба! Ама Ивчо, след този клип искам да си смениш гащите задължително. Що? Напълни го си ги. Добре. Какво има в тях? Акса ли? По-зле. Кочни ми! Абе, тоя кабел шо е невидима, оправи се. Къдра ви. Намекваш ли ми нещо? Съвсем не. Добре. Чакай, сега ще отворя. Айде ми, лейди, влизай. Мага! Напътно! Е, сега ще се затворим тук двамата. Сега ще оправя аз тебе. Охо. Чакай. Ела. Бот. О, удаля ботока. Оп, готово. Айде. Кой ще е? Тръгна централата. Ела насам. Ей, това трябва да се е включило. Да. Айде бързо на него. На катерушката. Мако е. Аде. Не. Ти чакай първи. На асансьорчето. Така както бързаш за всичко да си първи дъртак, ще умреш пръв, да знаеш. Оп. Айде. Чакай. Ей, това се движи! Ко правим сега? Това е края, хванете се всички заедно! Айде! Към без края! И отвъд! Нека смъртта ни вземе! Смърт, ако ме виждаш, това е за тебе! Това не беше края. Чакай, това трябваше да е края. Това не беше края. Не. Това не беше края. А къде е края? Не знам. Но не беше това. Чайте, я пак да се качим. Стигнахте ли до някъде? Не. Чичо! Аз падна. Аз се заклещих! Заклещих се! Не мога да изляза! Помощ! Ивчо! Сега ще умреш! О! Заклещих се! Къде? Е! Аз съм се пуснал! Ръката ми се заклещи!
А, не! А, не. И аз се заклещих. Не, чиче! А, отклещих се. Чакай. Аз не мога да направя нищо. Чакай! Гениален си, чиче! Виж това. Давай, блъскай. Блъскай. Е, така ще го блъсна. О, майко. Давай, блъскай. Моля, имам проблем. Блъскай. Ето. Блъскай. Браво. Моля ви, гледайте към асансьора. Да, кога знам. Можеш да ме видите. Не, ти трябва мене да ме видиш. Чакай да преместя това. Аз гледам към асансьора. Въсе, как се отклещите? Ми, подскачах просто. Чете. Аз не мисля, че... Гледай. Аз не мисля, че мога да се оправя. О! Гледайте, какво правя? Какво правиш? Викам, ама мисля, че трябва да го дръпнем надолу. Я, чиче, дърпай. Дръпни надолу това, ръчката. Давай надолу. Хоро, помогнете ми! А, така. Давай да му помогнем на той ела. Дай да го изкараме. Аз не мисля, че можеш, ама... Мога. Стой, сега ще изчакам. Къде си, бе? Идвам нагоре. Идвай! Идвам. Айде, чакаме те. Е, сега ще се появя. 3, 2, 1, ето го! Лен, майко! Чакай, че идвам! Той, хванах те. Добре. Ама какво като си му хванал? Е, не можеш да ми се изплъзнеш сега. Целя вътре. О, майко! Абе, брат, как си заклещил главата? Не знам. О, не! О, не! Той... Не мисля, че... Анко, оставам да умира, няма се занимавам. Абе, чиче, я дръпни ръчката нагоре. Ти пуснал ли си я додолу? Да. Е, не си личи? Ето сега нагоре. Я да видим. О, да. Добре, дупката е направена. Айде, скачаме ли? Къде? Ето долу. Опа! Гей, колко злато има! Това е все едно в устата и в ушите на чичака. Не, това е като чичака, е така под земята дълбоко. Дълбоко в него. Той ще дойде. Букуци! Ооо! Гри! Ооо! Чакай. Това ще ни изстреля ли? Чувствам се като балон. Добре, това ще бъде трудно. Да те спукам, искаш ли? Няма да можеш. Чакай, ел тука трябва май. Оп, добре. Ето насам. Трябва да запълваме дупките с камъни, за да може това последното да ни изстреля много нависоко. Отивам за единия камък. Така. Има един проблем, тия платформи мисля, че падат. Да. Или се въртят. Къде е проблема в това? Клатат се. Като желирани бомбони са. Клатя, и жълбати. Така ли бе, щича? Да, тя и за масето, и за всичките река. Клати го, Ивче, клати го. Леле! Моля, какво прави с този камък? Трябва да го донеса. Защо? На никой не му трябва този камък. Трябва да запушим дупката. Това ти е надгръбния камък, ямо. Не искам да го виждам тогава. Добре. Така. Трябва да запушим... Ето ще стои. Да, това тук трябва да запушим. Така. Така. Добре, готово, запушено е. Ивчо, изстрелвай се! Яриме, къде ще ни изстрелва? Къде отиде, бе? Ти качи ли се? Не. Но... На къде трябва да отидем? Натам. Да, добре. Аз май успях. Как? Чакай. Добре. Мисля, че няма да мога. Добре, направи го! Отсреща съм аз. Ядем тука. Тук има още един камък. И него трябва да сваля. О, не. Не. Добре! Аркео! Хванах го. Хванах камъка. Ще ви се опитам да го хвърля. Не, няма да мога май. Добре, знаете ли какво? Имам идея. Това го запушвам. Ето така. Ядем дали ще се запуши. Запуши ли се? Я да видим.
Мисля, че да. Стойте, стойте, стойте. Ивче, как се клатиш така? Абе, то вече май не трябва да идвате. Я стойте. Така, изстреляме. О, да, качих се. Е, то вече няма нужда. Аз се качих. Така. Ей, сега тук някъде трябва да се изстреляме. Нагоре! Ай, ще фанем же ръка. О, а, паднах. А! Аз и я му се хванахме. Добре. Тука сме. Изчакайте ме. Нащи! Браво. Браво, бълъче малко. Тук има камъни обаче. Май трябва да ги разчистим. Или просто да минем покрай тях. Като боболечки. Е така. О, кабелче! Де не го дърте как ме избута. Какво направихте, бе? Добре. Майко, чичелата е варига ти е сложена в рта. Сейф. Майко! Майко! Ела, ела. Чакай, бе! Стой, бе! Абе, чакай, бе! За какво бе това въже? Ще се бесите ли? Да. А дали не трябва да вържем? Да, вратата за количката и да бутнем. What? И да бутнем. Как ще стане? Как ще стане завръзването? Я виж с количка от другата страна има ли някаква кука нещо? Да. Добре, значи трябва да вържем. Куката трябва да я сложим тука. И вържето вече на къде? Не разбирам. Щом има кука, тук трябва да сложим халката на куката. Я, служи. Буцни го. Чакай, че ме между крачето. Ще можеш да го сложиш или аз да го сложа? Той е малък. Аз съм на 9, бъркам дупките още. Ами да, аз ще ти го сложа, аз ще го сложа. А, готово, готово. Добре, и сега? Добре. Сега, ако трябва да направим с количката, къде трябва да вържем другия край? Не, готово се приби. Дико не! О! А! Абе то отдолу има такова, бе! Отдолу! Отдолу продължава! Ага, трябва по въжето да се пуснем. Да, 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 идвайте. Опа! Айде, чакам ви. Аз исках да видя как се лети. Да, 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 добре. А! Ивче се хвана! Минавайте на пътя. Ивче скъса халката! Моля, Ивче! Това не са получили! Марта се! Васе, минавай напред. Минавам. Това тук изглежда като огромна ръка. Ле, хлъзга се, хлъзга се, хлъзга се. Опа! Така. И това сега ще го направи. Е, това как се очаква да го направя? Добре, това е края! Това е края! Ама... То хубаво е края, ама как ще го направя? Ивче, чака да фана и аз въжето, двамата да го фаня. Добре. Така. Фана ли? Трябва да се люшкаме. Мале, края е невъзможен. Да, Ивче. Дай моето дете. Епо! Ти си у него вред! Ти често си у него вред! Така. Какво направихте пак? Отиди поне по ти количката! Какво е направил? Заклей! Абе точно он иска да се хване! Абе въжето се скъса пак и че... Какво направи? Добре! Добре, направи го! Направи го! Идваме! Айде! Идваме! Има злато за нас! Къде? Вътре! Аз ще виж. Айде, по едно блокче. Чакай, къде ти не дъртя? Как се стреснах! Добре.
Това беше яко. Това беше готино, да. Вау, това беше наистина дълго и много забавно. Надявам се епизода да ви е харесал и ако искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по ни коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!